Иване, не може да се връзваш тук, като върви играта, бе. Давай, ставай горе. Пас! Дай, Марти! Пас, Рома! Добре го разведе обаче, нашия вратар е там. Добре. Тъч, тъч, зряло. Коце, айде, коце! Айде, чета, паред ти хората, дай! Мотката! Обръщай напред! Е, брани, брани, брани! Там е Рома, брани! Що ти защи да бъдеш? А Кико, що бе, Кико? Няма да излизаш там. Там, там! Отлично! Браво! Марти, събирай навътре. Дали, ай, дали! Пенов, идве! Гошко Пенов! Божо, Божо, стой си в зоната! Божо, много се разпиляхме! Коса, айде бе, заспи! Айде, Ване! Фанка, плахо е това, бе! Фанка, много е плахо! Айде, Боже, от другата страна! А, Боби! От тази страна! Стояне център, ти си от тази страна! Да няма удари, Ване! Сири един да покрие топката. Браво, Марти! Браво, отивай, отивай, скасявай, по-ше късно, бе! Браво! Браво. Марти, не си е силно, Марти! Играй! Не си е силно! Гришо, пак стояне, пак! Ама трябва да излезе, бъде! Имаш на крак новото момче, новото момче на крак. И тръгни. Не ме брани, стигай! И тръгни. Добре, дай! Идва! Добре, решавай вече! Отивай, брани, брани, отивай! Айде! Даме две крачки! Али Макси, Макси, можеш, Макси! Аз на Гошко, обратно, Амар, тръгни! И му разстъпай! Имаш вътре, Макси, браво, още! Браво, Брани! Брани ми си зоната! Тръгвай, Гошко! Иване, ти! Мока, решавай! Мока, на две го оставим! Иван! Божо, готов, добре, Божо! Айде, Божо, сея! Божо, снимаше! Браво, дрибъл! Отстъпай навътре, Пено, влизай навътре! Макси! Игор навътре! Браво, Брани! Отлично игра! На кавата да стигне до Стоян! Повеждай, Сан! Стопай, Марти назад! Гоше навътре! Гоше, спри се, Гоше! Айде бе, Крис! Смело е, Крис! Иди смело, земя! Добре! Добре, смело! Добре! Добре! Напръсти. Добре, докара я. Браво. Пас пред... Браво! Браво, Бос! Отлично! Ей, Гор! Кико, Кико! Кико! Браво! Дори да получи гол и съм ти подава! Охо!